чуете, всякакви въпроси, каквито искате да й зададете, и тя ще ви прочете откъси от нейни книжки, които тя е написала и които ние ще имаме в нашата библиотека. Тъй, че ако текстовите ви харесат, ще бъде само откъси. Вие след това можете да дойдете и да й потърсите книжките, за да ги прочетете индивидуално или лятото, или сега. Има думата Надя Радева, ето на живо една поетеса детска. Здравейте, деца. Искам първо да ви попитам, вие тук отдавна ли ходите на училище? В кой клас сте? Трети, четвърти, ще ставаме. Сега завършвате трети и ставате четвърти. Да. Браво, благодаря. Аз съм автор на стихове, но съм и написала приказки за деца. Всъщност, първо ще ви покажа тази книжка, която миналата година издадох. Тя е една приказка, точно за вашата възраст. Четири истории за трима приятели и едно пътуване. Това е една приказка за феята на добротата, приказка за писателя, пернатото зайче, вещицата, Илиета и феята на добротата. Малко е фантастична, но и от света на приказките. Ще ви я дам така да я разгледате, докато аз говоря. И да ви попитам, знаете ли всъщност как се прави една такава книжка? Вие казахте, че автора написва в фабрика. А после как се произвежда книжката, знаете ли? Във фабрика. Във фабрика. По-точно тази фабрика, в която се отпечатва книжката, се казва печатница. Да. Но след като автор е написал текста, какво друго освен текст виждате? Картинки. Да, това са илюстрации към книгата. А кой прави илюстрациите? Художник. Художник, значи. Автора дава текста на художника, той нарисува илюстрациите, всичко се обработва на компютър и след това отива в печатница. Така се произвежда книжки, после ще може да ги разгледате. Но всъщност главното, заради което сте днес тук, е да ви почета от моята нова детска книжка с приказки «Приключенията на Пращо». Тя е предназначена за деца в предучилищна възраст, но аз ще ви прочета едно от разказчетата, което смятам, че ще е интересно и на вас, които вече ходите на училище. Преди да прочета, да ви кажа малко от предисторията, защото вътре има 12 приказки, които са свързани помежду си и всичките разказват ето за този Пращо, който живее с майка си и има мечта да завърши успешно предучилищна възраст, да получи диплома, за да може да се запише в първи клас. И сега ще ви прочета точно тази една от неговите истории. Той е много Пращо, но е добричък. Сами ще видите какво всъщност се случва с него. Един разказ, в който се говори за пролетта и за това как Пращо намира един приятел. Точно тази част ще ви прочета от книжката. Смятам, че ще ви е интересна. Нещо, че се разказва в детската градина, ще видите каква точно родовия прави Пращо с новия си приятел. И така Пращо се радва на пролетта и се разхожда самичък в парка. Дори си пее една песничка. Пролетта идва. Капчуците вече запяха, пристигна от нас пролетта. Под дъгата весела стряха, се втупнаха птичията. От бялата цъфнала трънка обади се черният гост. Децата излязоха вънка, посрещнаха скъпия гост. Далече се ширна полето, горският хълм зашумя, с песен е пълно небето и цялата родна земя. Наоколо беше пусто и Пращо запя с цяло гърло, но той грешеше, не беше сам. В парка изглеждаше имаше още някой, защото този някой пригласяше на Пращовата песен.
края на думите от него се чуваше едно гъмко. И-а, и-а. Кой е? Извика Пращо и се огледа. И зад близкото дърво изскочи едно магаренце, разтвори широко уста и изрева.